Година на големите приказки, наглите лъжи и неизпълнените политически ангажименти на управляващите. Така определи 2015 година председателят на БСП Михаил Миков. По думите му, политическата нестабилност, хаосът и липсата на посока в управлението допълват равносметката. Все по-видими са резултатите от управлението на кабинета Борисов 2. Категоричен бе лидерът на социалистите в декларация от името на БСП Лява България, прочетена в края на парламентарната сесия. Михаил Миков посочи сред тези резултати още социалното замразяване и икономическата стагнация, увеличаващата се бедност и демографската криза, която убива бъдещето на България. Страната бе въвлечена в дългова спирала, продължи да загърва националните си приоритети и покорно да навежда глава пред интересите на други държави, отбеляза Михаил Миков и заключи, че 2015 е година, в която хората у нас нямат особено големи поводи да се гордеят с онези, които са избрали да ги управляват през 2014 година. 2015 ще се запомни и с това, че така и не стана ясно кой точно и кога участва в управлението на страната. Първоначално обявената четворна коалиция от време на време ставаше петорна, на моменти беше шесторна, но принципите, на които се формира тя от самото начало, очевидно бяха свързани не с онова, което беше декларирано, а със самоцелното участие във властта и запазването й на всяка цена. Не е никак чудно, че в тази формула за участие в управлението на почти всички партии на всяка цена, България все повече от година върви без посока. Започнало с гръмки обещания за реформи, управлението единствено за да обучи проблемите в секторите, за които има претенция, че ги реформира. Решенията се променят постоянно според моментното настроение на министър-председателя или според интересите на някоя друга държава. Лидерът на опозицията заяви, че още в началото на годината е имало ясни сигнали, че България не е държава на върховенството на закона. След големи приказки за съдебни реформи, с приемането на стратегия и последвалите опити за изменения в Конституцията, в крайна сметка се стигна до промени в кабинета, без да се сменя неговата политика, подчерта Михаил Миков. Изгубена една година за първи проект за промяна на Конституцията и втори исторически компромис, който видяхме преди няколко дни как приключи с оставка на правосъдния министър. Очевидно е, че става въпрос за едно формално гласуване, за една имитация на стабилност и окомплектовка на кабинета. Сакън, дали ще е министъра в оставка или ще се избере нов министър, нищо няма да се промени. Ние категорично, като истинската опозиция, няма да подкрепим персоналните промени в кабинета, и заявяваме много ясно. Правителството на Борисов няма виждане и разбиране за политиката в този сектор. БСП Лява България не подкрепи самоцелните промени в Конституцията. Аргументите за това действие на опозицията бяха ясни. Ние гласувахме против, защото смятаме, че от това управлението на системата на съдебната власт няма да бъде по-независимо. То ще бъде зависимо от вътрешните групи в съдебната власт. От групите, които ще се затворят още повече за обществения надзор, който иначе като функция е възложен на Народното събрание чрез парламентарната квота. Сега вие, които приехте тези промени, изцяло носите отговорността за последващите законодателни управленски действия, които да подобрят съдебната система. Вие трябва да убедите българските магистрати, че от тях се очаква независимо и справедливо правосъдие. А българските граждани, че то се прави в тяхно име и в името на върховенството на правото. С това, което ние днес гласувахме, още един път показахме, че парламента не отговаря на очакванията на обществото. Още един път показва, че мнозинството в този парламент не защитава обикновения гражданин. Още един път показва, че в този парламент има една опозиционна партия, това се казва Българската социалистическа партия, защото маските паднаха и се вижда кой управлява България против интересите на народа. Гласувах против, защото това, което вие правите в момента, руши устоите на държавата, разрушавайки доверието на хората в парламента, а от държавата много малко останало, за да я рискуваме. Председателят на БСП Михаил Миков даде още примери за обещани преди година, но нереализирани до момента реформи и неизпълнени ангажименти на управляващите в други сфери. Обеща се да не се вдигат данъци,
и 270 хиляди работещи бедни го усетиха в първите 4 месеца на миналата година. Вдигнаха се точно техните данъци с 10%. Каза се, че няма да има данък уикенд. Вчера българските граждани разбраха, че всъщност данък уикенд ще има. В средата на годината, 5 месеца преди да го направят, ни увериха, че няма да има увеличение на цените на винетките. А днес ни казват, че 50% увеличение е малко и хубавото те първа предстои до година и по-до година, когато кабинета Борисов пак се надява да решава тези въпроси. Лидерът на левицата припомни опитите на правителството за приватизация в железниците, пощите, болниците, но подчерта, че никой от тях не е успял заради надигащото се недоволство на хората. Миков предупреди, че тези опити продължават и заяви, че социалистите ще следят как ще се реализират през следващата година скритите намерения и невидимите резултати. Кабинетът Борисов 2 се върна в практиката на социалното замразяване. Позната ни от кабинета Борисов 1, подчерта още председателя на БСП. Въпреки многомилиардните заеми, въпреки уж при изпълнението на бюджетните приходи, така и не се намират пари за майките, за децата с увреждания, за първокласниците, а демографската криза продължава. БСП Лява България гласува против спорната национална здравна стратегия, предложена от настоящия здравен министър Петър Москов. Лидерът на левицата заяви, че никъде стратегията не е изведена пред скоби тази пропаст в България от 47-48% хора, живеещи в риск от бедност, а това трябва да е на първо място. Разказът за по-добро бъдеще, както е казал министъра, се оказва без покритие. Той ангажира времето в Народното събрание и по никакъв начин не отразява реалните проблеми в България, посочи Михаил Миков. Народният представител от БСП Лява България Емил Райнов обобщи проблемите с здравната стратегия. Една година наблюдаваме затруднен достъп до здравеопазване. Една година наблюдаваме нещо фрапиращо разделение на пакета на две, допълнителен и основен, разделение на хората на здравно осигурени по основния пакет и по допълнителния. Разделение на хората, които имат достъп и които нямат. Бих продължил и нататък на социално значими, на социално незначими. Това е нещо, с което ние няма как да се съгласим. Няма как да се съгласим, че в тази стратегия не е написано нищо за държавната собственост, държавните болници. Болниците, чието задължения минават над 500 милиона. Болниците, за които никой не говори какво се случва. Господин министър, тази здравна стратегия остава едно добро пожелание, но днес разбрахме, всъщност през изминалите дни разбрахме, че освен, че българските пациенти не ви вярват, освен, че ние от опозицията не ви вярваме, вече сме наясно, че дори вашите колеги и те не ви вярват. Така че никой не вярва на министъра и ние няма как да подкрепим такова нещо, което е подписано от него. Социалистите открито посочиха и множество други проблеми, с които настоящото правителство не успя да се справи през изминалата една година от управлението си. В образованието насочихме оскъдния и намален ресурс за образование и към частните училища, без да си даваме сметка, че 20% са отпадащите деца от между първи и осми клас, без да си даваме сметка, че тази година 13500 по-малко от първокласниците тръгнаха на училище в България, родителите ги закараха в чужбина, и без да си даваме сметка, че обещанието за учене в къщи не може да излъже родителите, които плащат редовно своите данъци. Михаил Миков попита защо управляващите са се вкопчили в запазването на плоския данък, който обслужва интересите на тесен кръг от хора и натоварва несправедливо милиони българи. Лидерът на социалистите изрази и недоумение, защо не бе приета предложената от левицата намалена ставка на ДДС за детските храни и стоки. Многото приказки за стабилност водят до една перманентна нестабилност в България и вчера го констатира и Световната банка в поредния си доклад. Че ръста на брутния вътрешен продукт, ръста на икономиката в България е твърде различен от този при нашите съседи. Заместник-председателят на парламентарната група на БСП Лява България Атанас Мерджанов представи в пленарната зала декларация, в която ясно посочи следното. Ние от БСП Лява България заявяваме, и който има куража, нека ни последва, че това правителство се провали. То не изпълни предизборното си обещание, което беше гаранция за стабилност.
след като активно участваше в дестабилизирането на страната по време на правителството Орешарски, ГЕРБ обеща, че върне ли се на власт, трусовете ще секнат и българите ще заживеят спокойно. Но дойде ли спокойствието? Настъпи ли времето на стабилност? Само през изминалата година на протест се вдигнаха полицаите, надзирателите, съдиите, шофьорите, лекарите, военните, майките, музейните работници, библиотекарите. Протестираха синдикати и работодатели ту заедно, ту по-отделно. Протестираха хората, които не искат да товарят децата си с повече дълг. Имаме основание за вот на недоверие към правителството по много от сегашните политики в здравеопазването, за социалната и демографската политика в сектор сигурност. БСП остава опозиционната сила, която отхвърля това дясно правителство, добави Мерджанов от името на парламентарната група на социалистите. Позицията му бе подкрепена с аргументи и от други народни представители на БСП Лява България. Янаки Стоилов заяви, че ако говорим за достъпа до здравеопазване и неравномерното разпределение на здравните грижи в страната, имаме пълно основание да поискаме вот на недоверие. Предстои либерализация на цените в енергията, тока ще поскъпне, а няма защитни мерки за социално слабите. Дефицитът в енергетиката вече се измерва с милиарди и това също е повод за вот на недоверие. Чавдар Георгиев добави също, нито една от реформите, които шумно се прокламират, не даде някакъв ефект. А Корнелия Нинова обобщи, че веднага след нова година БСП ще внесе вот на недоверие към кабинета. До сега не можахме да го направим, защото гласовете не бяха достатъчни. Но сега ще поставим опозиционността на ДСБ на изпитание и ще видим дали те ще подкрепят този вот. Една от темите ще бъде здравеопазване. Ще стане ясно дали всичко е цирк, категорична бе Нинова.